Здравейте на всички! Искам да ви напомня, че като гледате в Item Shop да си купувате някой скин и долу в дясно Supporta Creator полето напишете моят ник, така по този начин изключително много помагате на мен и на канала ми. The window. Не знаем. Пасидет. Дени. Да, сериозно. Едно място ли? А вижте какви ракети хвърлям.
Аз съм, че съм стар плен. Нещо. Какво това? Ейст? Това винаги това не е бил по-бата. Това беше вариант. Не можете ли като тя да те... Да, гледа мишката извън екрана ми. Девите по мишка. Един път мишката ми излезе на екрана. Имаме шанс. Добре. Да. Време отнеш. Наши. Е такова. Това е, защото явно наши отиде клинично на техния. О, това беше.